Здравейте хора, аз съм Гадъкъс Crazy YouTubers. Сега ще ви покажа как да печелите пари от някои сайтове и от някои игри. И първият сайт е csgohole.us. От тук хора печелите пари, само че тези пари са Steam парични средства, които може да си купувате игри от Steam и каквото има в Steam. И хора, правите си една бърза регистрация тук, която става много лесно и натискате Enter Trade Offer. Натискате това хора и тук ви излиза Trade Link, с който може да печелите пари. Натискате на Click Here. Правите си тук една бърза регистрация, може да покажа в по-другите видеоклипове. Вписвате се. Ето хора, вписахме се. Отивате надолу и където пише сайтове на трети лица. И тук е връзката за търговия, в която ще можете да трупате пари. Копирате хора, връщате се отново на csgohole.us, натискате отново Trade Offer и давате това. Натискате Save Changes, само че аз не мога да го покажа, защото сега снимам. В момента, когато се снима, това не може, защото това е хазард. И така хора, следващата това е игра, от която можете да печелите пари, е Counter Strike Source. Само че хора, за нея трябва да се закупите, но вие ще прецените. И хора, излизате на печалба, когато купите тази игра. Тази игра е 89,55 евро. Можете да се закупите за 28 с пакети, разбира се. Тук ви са всичките игри дадени с нея. И хора, тук печелите истински пари. Как печелите? Печелите като убиете човек, само че се заплаща не с пари в играта, а с реални пари. Като например убиете един от вашите опоненти и ви дава по 3 стотинки на убийство. И в различните сървъри има по-различно, там хора се печели по повече. И да хора, изтеглете я, ще излезете на плюс. И хора, за напред може да снимам още такива видеоклипове, как и откъде може да печелите пари. Дано съм бил полезен. И също така хора, ако този видеоклип има много лайкове, аз ще направя видеоклип, в който как да си направите PayPal. За тези, които не знаят, затова моля хора, харесайте видеоклипа и това е. И това ще от мен хора. Моля, абонирайте се и чао чао.